Не знам каква е причината на това костенурче е мъртво. Не е риби тук водата. Водата в принципе е бистра тук, чиста кристална. Ето второ костенурче. Няма вид нещо да го е яло, да го е убило. Нещо във водата да има. Водата изглежда бистра, чиста. Има едно живо обаче. Това са. Не изглежда много добре. Не виждам предници. Сега като се загледах, това горкото бърза задните крака, ама това нещо е наумирано. Безжизнено е. Чичимо тук видели. Не знам, мърдаше задните крачка. Ох, горкото. Чичимо затворени са допълнители. Няма да оцелейте. Макар че мърдаше само задните крачка, едва не знам. Не е жизнено. След като го извадих от водата, трябваше малко време, държа го навсякъде към да не е нещо от жегата, от топлината. И започна леко да се движи. Посъживи се. Със сигурност водата нещо ги убива, щом не оцеляват вътре. Другите двете бяха напълно мъртви, абсолютно безжизнени. Явно водата ги убива, като извадих от водата живна. Обаче сега не знам какво да го направя. Как да го спася? Това костенурче. Сладко. От чучките даже май се опита преди малко да отвори. Не знам какво да направя. Да се започна да се движи. Ето това се движи в момента, разпъри си и предните крака. Не знам какво да го направя. Наистина. Ще го подържа още малко на сянка на суша. Ще го пусна пак във водата да видя какво ще стане, ще го следя. Стоя тук на сянка с костенурчето. Консултирам се с ChatGPT. Той даде някакви съвети, които и аз долу-горе логически до тях стигнах. Със сигурност каза, трябва да се извадя от водата, това и направих. Държа го на сянка. Това също той каза да се държи на сянка. Да го гледам за пентролни някакви наслагвания. Няма, чисто е костенурчето. Другото, което предложи, също като го държа, ето малко се започна да се раздвижва. Да го държа влажно. Така че сега ще намокри хавлията, поне да го държа влажно. Явно е, че водата го убива по някакъв начин, все пак явно има нужда от вода, като влага да не изсъхне. Няма се на идея. И другото, което ще мислех да направя, той потвърди. Аз не знам местните как са настроени, но тук има един проект BioRock, за който съм разказал в някои други видеа. Ще отида при тези в офиса на BioRock, които BioRock всъщност се опита да направят изкуствени корали, тук ето там даже има инсталацията, къщичката в водата, и да възстановят корали изкуствено и биоразнообразието от риби и костенурки. Така че знаят точно какво да направят. Сега не знам доколко те са загрижени наистина или са комерциален проект, но мисля, че се чита и хора и могат да се опитат да помогнат да го свържем това нещо, така че ще го отнеса там. Да видим какво ще стане. Но ето малко се раздвижи, така че изваждането от водата определено помага. Преди малко се опита да се отвори очите и леко ги отвори. Така че може би има шанс. Сега само ще го наблъжня и отивам към BioRock да видим какво ще стане там. И там е офиса на BioRock. Сега аз няма да снимам с видеото, за да не ги притесня нещо. Но ще записвам разговора с аудио да видим как ще реагират, като ви питам дали могат да го спасят с това костенурче. Ето го. Ето е още едно мъртво, което гледам. Няма да го видим.
Не, тук масово измират костенурките. Да, това е напълно мъртво, даже му няма и глава. Младеч от офиса предложи да го сложа в кофа с вода и да го занесе до... Тук има явно такъв резко за костенурки. Те също изключват да възобновят популацията. И аз запитах, ако искаш да го занеса, защото не го знам все пак дали ще го свърши това нещо. Аз поех ангажимента за това костенурче. Да каза, че може, има насочи къде и отивам сега натам да видим там къде ще ги свършим, да ще го спасят. Тук виждам нещо риф, Restoration Area. Значи не е това, към което ме насоча, но ще питаме тук. Е там някакви офиси. Да видим какво ще кажат те. Oh, there are a lot. Yeah, also here we have a lot of babies. Nice. And every day you release some? Pardon? Every day you Every day. release some in the... From these babies. So these are the dates of the hatching. Because this one is already 2 months old. 2 months? Yeah. Oh, And we can so release like they this grow really slow. Yeah. And we have the small one and the big one. You can look around, yeah? Yeah, thank you. Very much. Thanks a lot. Тук има по-малки. Уау, са добри. И още ни по-малки. Тъй, че явно намерих най-правилното място за това костенурче. Тук ще го спасят. Не знам дали ти чухте от разговора. Уау, тук е много голяма. Това нещо е грамадно. Мале. Това е половината на мен. Това, което каза е, че сутринта са пуснали 14. Те всеки ден пускат в морето. И тия 14, както видях, май всички са заминали. Едното аз го спасих. Се надявам да го спася тук. Другите явно са мъртви. Да, това е проекта за възстановяване на костенурките тук. Даже не знаех. В смисъл бях чул, че тук има нещо такова, но не го бях посещавал. Сега покрай това костенурче не съм може да дойде да разбера какво се случва. Малики са мънички. Дребни са, много са дребни. Това наполовината на това, което аз спасих. Явно чакат до 2 месеца, за да ги пуснат. Защото тук има някаква информация. Значи това, което аз намерих е долу-горе, колкото тези. Те са на 2 месеца. Да, и тя явно като станат 2 месеца, тогава ги пускат в морето. Но съжаление, малко оцеляват. Ето тук са записали пак кога са пуснати яйцата, кога са се излюпили. Екс е яйца, хатчинг е излюпването. Опс, нещо не мога да зумна. Защо не мога да зумна? Да, ето. Те че пишат датите, колко бройки яйца и колко са излюпени. 9-2, 9-3, 18-3, значи това е какво е през 3, 5, 6, 7, 8, 9 дена по 140, 170. Да, като гледам долу-горе на седмица по 150 вадят. И пускат морето, но тя ако рейта на оцеляване е такъв, какъвто аз видях днеска, значи няма много шанс. Тя предположи, че някакви предатърси, някакви хищници са ги уморили, но аз не мисля, че са хищници, защото не видях някакви рани по мъртвите костенурчета. Странно, че половината са безжизнени още тук, което не знам какво се държи. Нещо не е наред. Тук също има безжизнени костенурчета. Те така, ако ги пускат, явно няма да оцелеят. Нещо май не е правилно тук грижата за тях. Половината са безжизнени.
Това явно са люпилните. Не го знам още добре индонезийския тилур, знам, че е яйце. Пасир е пясък, тъй че не знам тук точно какво пише, ама явно тук ги издюпват яйцата, люпилни. Това се казва Рейсин. Aquatics Dive Center. Те са хем Dive Center, хем развъдник тук. Ето го центъра. Питат се хората ги установят. Не знам какви са затрудненията, защо има този проблем с мъртвите костенурки. Както видях, че пари това паска. Ой, как се бях. Както видях в басейните, тия домесечни костенурки, малките ви изглежда всички бяха жизнени, но домесечните костенурки половината бяха в същото състояние, когато намерих това във водата, тъй че има някакви затруднения. Сега не мога да кажа, че хората са много, не може просто да е много трудно да се развържат тия костенурки, не знам каква е причината. Но добре е, че се опитват да има по-голям успех този път, защото, както знаете, тия костенурки са неизчезвани. Това са нещо супер красиво. Аз съм, като правих буркане до остров Менджанган, тук като видях на живо, това се е много красиво и ярко изживяване, което трябва да съхраним. Това е успех на проекта, желая да много се получат нещата. Следно докато тръгвам от плажа, да споделя още малко разсъждения, защото имам някакво наблюдение тук над региона. Това, което знам е, че дайвинга и шноркелинга, който се прави на близкия остров Менджанган, там е много голямо биоразнообразие, има много добре запазени коралови рифове, които казват, че са дори едни от най-добре запазените в света и съперничат да големия коралов риф в Австралия. И там видях така костенурка, нали, доста по-голяма, която е жива от фидала. И си чудно ли разсъждавам се просто, дали този проект не трябва самите костенурки да ги пускат там, а не тук на брега на Пиматяран. Все пак всеки ден по няколко лодки отиват до Менджанган да правят дайвинг и шноркелинг. Може по тях да ги изпращат и ги пускат там, според мен. Сега не знам, не съм специалист, това са просто разсъждения. Не мога да се меся на хората, на местните в работата, ама все пак се разсъждавам. Защото тук някой път нещата ги правят през пръсти, много не се замислят. И си мисля, че ако се пускат там костенурчетата в кораловия риф, ще имат много по-голям шанс за оцеляване. Да. Тук един красив. Много красиво светилище имат, което е във водата с лилиите. Сутринта бяха цъпнали много яко всички лилии. Сега вече са се позатворили. Така, това са нещата как се случват в Пиматяран на Бали.